Здравейте! Днес заедно ще творим. Преди няколко дни в главата ми изкочи една идея да образувам ето тези цветя, които да ги използвам за сватбен букет. Това, което сега ще се опитам да направя, е да залепя цветчетата едно за друго, за да не се вият по този начин. Добре, затвориха. Сега ще направя абсолютно същото с всички останали цветя, които съм подготвила. Изработихме цветчетата, сега ще ги поставим върху букета, за да видим горе-долу как ще се получи. Букетът ни е почти готов. Ето така се получи отпред. Поставихме му и сатенена дръжка, а около него ще поставим от този красив бял тюл. Довършваме го и ви показваме крайният резултат. И това е крайният резултат на нашия букет. Ако ви предстои сватба или сте булка, този букет определено е за вас. А най-хубавото нещо е, че този букет може да се изработи в различни цветове, като синьо, лилаво, розово и още куп разнообразие от цветове. Така че ако ти предстои абитуриентски бал, определено този букет е за теб. Ако ви хареса това, което изработихме, моля ви да ни последвате или да ударите просто един лайк.